Продължаваме от студиото и казвам добър вечер на доцент Наум Кайчев, историк и добър преподавател вечер. В Софийския университет Св. Климент Охридски. Добър вечер. Приятно ми е, че сте в нашото студио. Благодаря ви за приятната покана да участвате тук тази вечер. И с вас, доцент Кайчев, ще говорим за Балканите като цяло. Нека да започнем с това, че имаше един период от време, при това не много кратък, в който този регион, нашия регион, беше възприеман като барутния погреб на Европа. Можем ли да кажем, че това вече окончателно е отминало? Можем да се надяваме, че е отминало. Все пак класическият термин се отнася за края на 19-ти и началото на 20-ти век, но ето, че видяхме, че и в края на 20-ти век, след разпада на бивша Югославия, сякаш се върнаха едни времена, които отдавна бяха забравени, така че можем да се надяваме, че това е останало в миналото, но никога не можем да бъдем сигурни. Това, че тези времена са се върнали един век по-късно, както вие казвате, единствено с разпада на бивша Югославия, или го свързвате единствено с това ли би следвало да се обясни? Имаше някои външни фактори, но те бяха преди всичко вътрешни за самата Югославия, именно междунационалните различия, които тлееха вътре в състава на федерацията, и в крайна сметка не можаха народите така с по един цивилизован начин да се разделят, така както направиха чехи и словаци и дори някои части на бившия Съветски съюз при Балтийските републики, да кажем, но очевидно това не беше възможно през 91-92 година, преди всичко по вина на режима на Слободан Милошевич. Аз от ваши колеги анализатори съм чувал, че проблема с Югославия се изразявал в това, че когато тя се създава, всъщност се прекратява естествените процеси на етническо и национално формиране по отношение на всички народи, които влизат в тази федерация. И всъщност именно това е причината за нейното толкова тежко и болезнено разпадане, когато идва времето да се случи. До някъде това е така. Кралството на сърби, хървати и словенци, по-късношното кралство Югославия, всъщност е продукт преди всичко на една конюнктура от времето на Първата световна война. Да. Нека да го кажем, тя не е изкуствено творение, както понякога се мисли по-популярно, но тя е творение на реал политиката от времето на края на Първата световна война, когато създаването на такава държава се оказва от интерес на политическите елити, не само на сърбите, но също така на хърватите и на словенците, водещите народи в тази конструкция. Добре, но можем ли да кажем, че всъщност ако за тези три народа, които вие изборявате, Югославия или преди това сърбо-хърватско-словенското княжество не е нещо неестествено, то за останалите шест страни, за останалите три страни всъщност, тъй като те бяха общо шест. Всъщност, нека да кажем, че много скоро този конюнктурен, да го наречем, съюз се разпада, а именно оказва се, че в кралството на Югославия Белград държи да има една централистична политика, която среща твърдата опозиция на мнозинството хървати и на целия хърватски елит, и затова всъщност тази страна е раздирана от противоположност в целия междувоенен период. Разбира се, потискани са и други етнически групи, като да кажем босненските мюсюлмани, като да кажем унгарците, немците дори може да споменем, но най-вече, разбира се, албанците на юг и българите, най-вече в Вардарска Македония, да, и западните покрайни, но именно оттам се ражда и втора Югославия, опита да се преодолеят всичките тези различия, но както видяхме, и той се оказва до голяма степен неуспешен и затова се стигна до разпадането ние на тази държава. Ние като българи винаги сме имали, винаги ни е интересувало така като цяло общество един елемент от бившата югославска държава, а именно Република Македония. А сега, доколко според вас Република Македония има някакъв ключов характер за развитието на Балканския регион като цяло? В момента Република Македония има своето важно място в центъра, в крайна сметка, на Балканите, и със своята територия, представляваща свръзка между ред балкански държави и включително в така геостратегическо положение, страна на, казано с днешния език, коридор номер 10, а с езика на антропогеографите от началото на 20 век, контролираща долината от Вардар до Морава, т.е. ключовата ос Солун Белград. И в това отношение, разбира се, че има интерес към развитието на тази област, на Вардарска Македония, днес Република Македония,
продължителен период от време. Сега, връщането на Западните Балкани на пътя на евроинтеграцията някакси се впадна, не знам дали случайно или не, вие ще кажете, с края на затворената Македония в управлението на Никола Груевски и нейното отваряне към съседите. Сегашния премиер Зоран Заев неведнъж е заявявал, че държи на добросъседските отношения между Македония и всички нейни пет съседни страни. Виждате ли връзка тук или е просто случайно съвпадение на обстоятелството? Без съмнение, при предишното правителство на ВМРО ДПМН на Никола Груевски се получи един застой в отношенията на страната с европейските институции, така че при предишното управление не можеше да се мисли за какъвто и да било прогрес, особено след 2008-2009 година, когато беше станало очевидно, че с кабинета в Скопие все по-трудно и по-трудно се работи. И това беше погледа както на европейските институции, както на НАТО, така разбира се и на съседите, които най-добре познаваха и усещаха какво може да се направи с Република Македония. Сега, въпреки че в момента ситуацията е вече коренно различна, Зоран Заев въобще на него и западните партньори сякаш гледат по един по-различен начин и знаците, които той все по-очевидно прави, носят други послания, друга символика. Според вас, след като той вече ясно заяви това, което казах преди малко, Македония да бъде в добри отношения с всички нейни пет съседи. Как ще се случат нещата с Сърбия, предвид на това, че тя сякаш е страната, която все още говори на малко по-различен глас в сравнение с останалите страни от региона? Безспорно ще има осложнения в отношенията с Сърбия. Както знаете, Белград е прокламирал една политика на официален неутралитет, т.е. той не желае да се приближава, да, по-точно казано, да става част от НАТО. И без съмнение това създава една известна несигурност пред бъдещето на тази част на Европа. Заедно с Белград е и Република Сръбска като една специфична част от Босна и Херцеговина. Така че това са така по-проблемните моменти, които стоят за решаване. Сега, доколко обаче според вас ще бъде възможно на Сърбия трайно да залага на такъв тип политика на неутралитет или след година или след 5 години все ще дойде времето, в което ще се наложи тя по-ясно да се самоопредели? Всичко ще зависи от това доколко ще бъде издържлива подобна политика, т.е. доколко тя ще носи дивиденти на самата Сърбия. Струва ми се, че през последните години виждаме едно все по-реалистично мислене от страна на елита в Белград, че в крайна сметка трябва да се съобразява преди всичко с реалностите, с това, което реално е постижимо, а не с някои по-романтични желания, било на части от сръбския политически спектър, било на някои по-заинтересовани външни среди за по-източно или евроазиатско обвързване. Вижда се, че това и по финансови и по ред други причини е трудно възможно. На мен, знаете ли какво ми прави впечатление, доцент Кайчев? Всички страни на Балканите, които са членове на Европейския съюз, преди това са били членове на НАТО. Ако Сърбия успее да стане член на Европейския съюз без преди това да е влязла в НАТО, ще бъде единствения случай поне за Балканския регион. Въобще от тая гледна точка, ако се опитаме да разсъждаваме доколко това е реалистично, какво мислите? Това е някакво неписано правило, което се прилага по отношение на страните от Източна и Югоизточна Европа. Да, намирам за съвсем естествено, честно да ви кажа, защото е нормално да е гарантирана сигурността преди да си станал член на Европейския съюз. Да. А за Балканите понятието сигурност винаги е било малко по-особено, поне тук през последните. Да, има отделни други казуси, като Австрия, да кажем, или Швеция. Да. Това са държави, които станаха член на Европейския съюз без да са членове на НАТО. Но там случай е по-различен, да, понеже те имаха един статут и гарантирана сигурност още от времената преди края на студената война. Докато тук картината е различна и можем да предполагаме, че наистина повечето европейски канцеларии ще мислят преди да допуснат една страна с по-проблематична дългосрочна перспектива в своя съюз. Оптимист ли сте по отношение на постигането на разбирателство между Република Македония и Гърция?
По-скоро реалист, а именно, че не можем да бъдем сигурни, че 2018 година наистина ще донесе пробив. Наистина има окуражаващи сигнали, включително преди няколко дена от премиера Ципрас в 4-странната среща в Белград, но все пак има доста сериозни натрупани различия между двете страни, които изразяват не само моментни състояния, но и дълбоки така исторически разминавания. И ще се иска много мъдрост, както от страна на политическите ръководства, така и на общественостите на двете страни. Сега нека да кажем, преди да направим прекъсване за реклами, и няколко кратки думи за коридор номер 8. Преминаваш през България, Република Македония, Албания, свързващ Черно море и Адриатическо море. Сега България е единствената страна по това трасе, която е член и на Европейския съюз и на НАТО. Албания членува само в НАТО за момента. Република Македония се очаква в най-скоро време също да бъде член на НАТО. Можем ли да кажем, доцент Кайчев, че този коридор ще се случва успоредно с европеизирането на нашите, на Република Македония и Албания от една страна, и от друга самия факт, че той ще бъде изграждан, ще помогне на тези страни да стават все по-европейски? Без съмнение, той е един от флагманите, едно от знамената, така да кажем, на европеизирането, особено на нашите съседи на Югозапад. Така че и сигналите, които се подават, са все в тази насока. Знаете, че този проект в различни негови отсечки, да кажем, железницата от Куманово към Кюстендил, получава едно целево финансиране от различни структури, свързани с Европейския съюз. Така че без съмнение ще очакваме позитивни насоки в тази област, но това преди всичко зависи от така активността на нашите правителства, на политическите лидери на трите страни, да могат да се преборят преди всичко в Брюксел и сред съседите за построяването на този коридор, защото не е тайна, това беше казано преди малко и в изявлението на вицепремиера Каракачанов, че се реализираха паралелни проекти, да кажем, магистралата Игнатия в Гърция или магистралата, която свързва Прищина и Тирана. Това са все проекти, които по една или друга, в една или друга степен подяждат ефективността на бъдещия коридор номер 8. И тук е въпроса да се преборим тези три страни, този проект да бъде построен. И в този насока виждам и така заявките, сигналите, които бяха подадени последните дни от Белград, от тази 4-странна среща на премиерите на Румъния, България, Гърция и Сърбия, за която споменах, че ще се търси едно съчетание на интересите и, образно казано, коридор номер 8 и коридор номер 10, вертикалния, да не си пречат един на друг, а да взаимно да се допълват. Добре, сега правим прекъсването, за да видим рекламите по военния телевизионен канал, след което се връщаме в студиото и продължаваме разговор с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора с преподавателя в Софийския университет, доцент Наум Кайчев. Сега, доцент Кайчев, една, бих казал, забележителна, едно забележително посещение се състоя миналата седмица на турския президент Ердоган в Гърция. Дори само за това, защото за първи път от 65 години турски президент е на официално посещение в Гърция. Как артикулирате вие това посещение? Очевидно има един стремеж от страна на двете страни да се търсят общите интереси, да се преодолеят многото спорни, открити въпроси, които все още стоят в отношенията между двете страни. Всеки по свой начин да търси някакви пътища към бъдещето. Но това, което излезе на повърхността, бяха по-скоро тези спорни въпроси, включително в исторически план. И аз си помислих, като започнахте да говорите за търсене на общи интереси, що за дипломация беше това от страна на Ердоган да постави темата за Лозанския договор от 1923 година пред своя гръцки колега, след като е ясна позицията на Гърция по тази тема, и тя е, че Лозанския договор не подлежи на ревизия. Очевидно по този начин президент Ердоган искаше да така постави някои по-общи неща в отношенията между двете страни, а именно
това, което най-много засяга като че ли конкретно като клаузи на договора от 1923 година е делимитацията на морската граница, по-точно казано, на двете страни. Именно тези договори доста ясно определят, че почти всички острови остават за Гърция. Малко се знае, че Османската империя не признава загубите на островите след Балканската война и поред тая причина няма подписан, да кажем, всъщност, гръцко-османски договор. Известно е, че има договори, които са доста по-близо до континенталната територия на Турция, но са гръцка територия, но пък все пак смисъл, въпросът остава страна... открит след Лондонския мир 1913 година не взима отнош, който слага край на Първата Балканска война, не взима решение по въпроса за островите. Въпросът е, че Гърция като член на Европейския съюз в момента не би могла да участва в прекрояване на каквито и да било граници и това е добре известно за Ердоган. В този смисъл той отново прави ли опит в по-смекчен вариант в този случай? Очевидно, да каже нещо на европейските лидери. Се припомня тези, да кажем, неустановен статут на островите продължение на близо 10 години, т.е. до Лонзанския договор, който в крайна сметка регулира положението, като дава само два от островите на Турция, именно Имбрус и Тенедос, ако използваме техните гръцки имена. Но в случая по-скоро конкретно става въпрос и за намеци, за свързани с така спорните открити въпроси с континенталния шеф, право на ползване на ресурсите в Егейско море и други такива неща. И в този смисъл трябва да се разбира като заявка за това, че страната Анкара няма да отстъпва по тези открити въпроси. Но има и друга, според мен, така, друго измерение, именно заявка както пред външния свят, така и навътре към турското общество, че страната вече е друга, а именно не е републиката на Ататюрк, защото 1923 година е доста символна за турското мислене. Тогава във вътрешен план с прокламацията от 29 октомври 1923 година обявена Турция за република, именно като такава държава, отхвърляйки османското наследство и Османската империя. И във външен план това е урегулирано с Лозанският мирен договор. Прави ли опит? Така че може би има и вътрешни послания. Да, именно. Прави ли опит той, Ердоган, по някакъв начин да втвърди своите поддръжници вътре в Турция, използвайки темата за Лозанския договор? Възможно е и това се вписва така в цялостното мислене на сега управляващите в нашата югоизточна съседка, че тези ограничения, които са били налагани по времето на класическата Ататюркова република от междувоенния период, а след това и след Втората световна война, т.е. кемализма с неговото реално политическо мислене, включително и една въздържаност в отношенията с съседите, трябва да се преодолее и да се върви към една по-активна, по-експанзионистична политика, свързана, разбира се, с неоосманизма и така нататък. Добре, приключваме. Последен въпрос към вас за тази вечер, доцент Кайчев. Той е свързан с цялостния ни разговор. Според вас това, че Турция върви към авторитарен режим, което е нещо съвсем очевидно и което е основание да очакваме някаква по-агресивна външна политика от страна на страната, би ли могло да представлява по някакъв начин заплаха за сигурността на Балканите? Нека да кажем също, че това е колкото, да кажем, външна политика, същевременно малко и пропагандно послание на управляващите в Анкара, насочено както към външния свят, да кажем, така и към своите граждани, но при всички случаи подобни изявления са тревожни и правилно не могат да бъдат отминавани с лека ръка. Имаше реакция, знаете, и на официална София, абсолютно, толкова повече, че България е една от държавите, които е подписала този Лозански мирен договор и има отношение към подобен тип изявления.
Добре, мисля, че така по този начин можем да приключим тази вечершния ни разговор с вас. Благодаря ви, че бяхте гост на Военния телевизионен канал и ви желая хубава вечер. Благодаря и на вас. Всичко най-добро и на зрителите. Приятна вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военната телевизия.